Препоръчителен родителски контрол. Кючекът не се препоръчва за деца и за лица с слаби сърца. Насладете се и живейте музиката на хората, които създадоха този стил и вече 25 години са на върха. Дами и господа, ритъмът на сърцето. Оркестър Парламент. Продължаваме с най-новият стил. Кабазурна! Омурташката зурна! Айде! Айде! Има пари! Яш пари! Има пари! Яш пари! Има пари! Яш пари! Има пари! Яш пари! Сто, 200, 300, 400, 500! Шоу! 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 Кой е пред мен, дами и господа? Човекът биткоин! Човекът пари! Батко ми и смет! Батко ми и смет! Тежък кючек, Джано! Тежък! Тежък! 500!